Здравей, скъпи приятели! Добре дошли в нещо видео, в което продължаваме с игричката House Flipper. В миналото видео започнахме тази къща и направихме ето тази стая. Като цяло изчистихме къщата и тази стая преведохме в по-нормален вид. И боядисахме стените и направихме горе-долу дизайна и в главата ми как ще изглежда. Днешното видео ще направим тази стая и може би отвънка къщата. Но преди това иска ви напомня, че с промокод ПАКТА получавате 3% намаление в RDS.BG. И кода важи и за вече намалени продукти, така че пазарувайте с промокод ПАКТА. Пазарувайте от линка в описанието, за да подкрепите мен и каналът ми. И нека да продължаваме към игричката. Сега в тази стая нямам никаква идея точно как ще стоят нещицата, но в миналото видео сметнахме за добре, че е хубаво тук да има един диван. От тази страна да има един телевизор и тук да има една масичка, от тази страна да не е кухнята и насам да продължава коридора. Вие много харесахте тази идея, съм ви изключително благодарен. Нека първо да смина ето този контакт. Това да го махнем, да развием ето тези работи. Сега. Сложим едната жичка, да сложим другата жичка и другата жичка. Мисля, че това е плюс. Мисля, че това е минус. Не, това е... Ага, може би... Не, чакайте сега. Тази жичка, мисля, че е заземяване. Другите две са плюс или минус. Ще ви излъжа. Нямам идея. Нямам идея. От много отдавна не съм слагал контакти ИРЛ. И вероятността да ви излъжа е доста голяма. Този контакт има ли нужда от подмяна? Не. Този не. И така. Сега, добре, влизаме в шопа. И е време. Не. Искам. То не е лошо, ама това са много голи. Не. Нормални масички са. Първо искам да намерим дивана. Декорация. Не. Кичен. О, може и кичена да направим първо. Не знам. А? Това за къде е? Стената! Добре, нека първо да погледна какви плотове има. О! Е, това е идеално. Ето това е идеално. Така. Това е чудесно. Прекрасно. Първен, не. Може би такъв. Може би такъв. Ето такова дърво. Ето така ще е. О, да. Rotate. Ето така ще е. Това е идеално според мен. Да. Ето така е вънасам. Добре, и ето тук ще сложим един хладилник. Може би... Чин кабина някаква... Хладилник няма ли? Електроника. Ето ги хладилниците. Това са хладилниците. Този много не ме кефи. Този също... Уау, какви грозни хладилници. Моля ви са, бе. Без да ме измъчвате, молим ви са. Молим ви се, нещо нормално няма ли? Няма никакъв нормален хладилник. Тук има някакви брутални хладилници, огромни. Нещо по не толкова шарно можем или не можем? Пай? Не. Взимаме ето този, без да го мисля много. Много е бял този телевизор. Така, застава малко пред прозореца. Но не мисля, че е проблем. Какво като... Сега нека да намерим някаква... нещо. За... Уууу! Понавя това колко всъщност е голямо. Това някаква огромна кухня трябва да. Искам да намеря сега
Може би, ето това. А? Не. Ти базикаш ли ма? Що не са еднакви? Защо няма такъв цвят? Боже, защо бе, защо бе, защо? Защо? Добре, търся тогава нещо за стената. Не за стената, само тези ли има за стена? Играта има нужда още от работа. Играта има нужда още работа по нея. А, може би ето така. И още едно да вземем. Ето така. Ето така малко по-надолу. О, влизам в пиксели. Добре. Добре, мисля, че изглежда добре, според мен. Кажете го долу в коментарите. Може би мивката нямаше да бъде лошо, да, бяла. Но, този хладилник е толкова бял, че чак свети сякаш. Окей. Окей. Мисля, разбираме това да е бяло, нали? Окей, но това е толкова бяло, че направо трещи от белотя. Сега, отиваме да намерим... Има някакви интересни нещица. Определено има някакви интересни нещица. О! О! Това е много добре. Това е много добре. Ето такачка. Някакви кухнински работи има тук. Оха! Нож. Оле ли сложа вътре в мивката? Не, не мога. Някакво е такова да е небрежно сложено. Добре. Какво друго има за кухнята? За кухнята какво друго има? Вилица има. Те я взема. Ето такачка, само че да ни отива под ножа. Ето така, добре. По-небрежно искам да са сложени. Някакви кошчета. Има. Нищо интересно, чайник. Чини няма ли бе, другарю? Няма ли? Няма печка. Няма печка, което сякаш е проблем. И не ме кефи много. Добре. Я да видим какво друго има. Нека да намерим диван и някакви такива работи. Ето ги. Ето ги диваните. Може би, guys, може би, ето... Ето този ми изглежда добре, сякаше... О! Вай, това много голямо е. Тогава ще взема ето този. Къде сте гадни цветове? Добре, ето този си отива. Той тук се връзва с стената. Може би, ето тук ще сложим сега телевизор. Но първо да вземем някакви масички. По-небрежна такава масичка. Ето тази. Свърши ли работа? Или пък може би, ето тази. Ей, тя е много голяма тава. Добре е тогава. Ще взема ето тази, само че моля да я промена малко цвета, да не е толкова. Беличък може ли да? Тя е много такова розово бе. Да бе, батко, деда така бе. Е това ша, добре. Ясно, той ще е. Много е близо до дивана, ама какво такова. Това много не ме кефи. Не ме кефи. Може ли да го махна? Може ли да го продам? Добре, тия работи падат. Да ги взема и да ги мръдна. Ето така, на земята първо, ама вие това не сте го видяли. Вие това не го виждате в момента, каквото сидят на земята.
Няма да ядете от тях. Някой друг ще яде от тях. Китчен, търсим китчен. Търся нещо, някаква кухня. Кухненско такова, мивка ми трябва. Кухненска мивка. Уху! Вижте тия цветни работи, бе. Добре, плот искам да... А? Интересно. А... Само едната врата. Няма друга врата ли? Защо няма друга врата? What? Добре. Защо? Защо? Защо няма друга врата? Това е много странно. Не разбирам. Може би електроник. Може би е направено за да вкарам вътре нещо. Я ще го взема. И може би наистина е направено така, че да примерно да сложа... Котлона може да е такъв. Добре. А тази печка? Не. Добре, има и такива котлони, не знаех. В този случай можеше да ни трия онова. Да, можеше да ни трия онова. Еми, правим го наново, какво направим? Правим го наново, само че онова поне няма да е такова. В смисъл, или пак ще си го сложа дървено. Моля го се взема бял. И то ли ще крещи от белота? Това е много бяло, бе. Това е много бяло. Е, така е по-добре определено. Добре. Пак си ги слагам нещата, както бях преди. Качка. Тези ножове ето тука. Тук казах. Там че този чайник. Този път ще го сложа ето тук. Сега да видим. Да видим. Това нещо ме заинтригува. Чудесно. Добре, имаме хладилник, имаме печка. Имаме място за готвене. Имаме тук рафтове, които по-късно ще сложим. Какво остана? Какво остана? Може би е тук някаква саксийка, декорация. Да речем е това, може би. Ау, вижте му. Не мога да повярвам. Това бихте направили такова нещо. Добре, ето това, че е по-високо. О, това е идеално. Това по-мога да го сгъстя. Добре. Ето така, ето тук ще го сложим. Идеално е, идеално. Електроника, време за телевизор. Телевизор, електроника. ТВ! Какво ТВ да имаме сега? О, тук имаме и кафе машина. Като, о, и тя не е много голяма. Всъщност. Може да направим ето така. Не ми кажа, че не мога да сложа... Добре. То чайник. Чайника може ли да го сложа тук горе? Да речем, че се качат горе на дивана. Не мога. Добре, чайника мога да го сложа е тук отзад, зад мивката. И тази кафе машина. Ето е тук, е така. А мога ли да сложа чайника горе? Аз хладилник. Не мога. Добре, ето така стоят нещата по-добре сякаш. Сега, телевизор. Казах ти да ползвам телевизор за стена. Бил доста по-добре. И аз мисля така. Но как да центрирано? Сякаш е така е добре. Изглежда готино. Готино изглежда. Кефи ме мен. Мен ма кефи. Какво друго имаме? Какво друго имаме? Пикари някакви.
Добре. Това какво е? Някакво по-голямо ли? Не. Мисъл, не е по-голямо. Очаква да е по-голям спикър. И те не мога да ги сложа на стената ли? Трябва само на пода да ги държа. Не ме кефи, не ме кефи това. Ме кефи тази идея. Добре. Добре, отиваме. Лампи неща за момента. Врати. Има някакви работи. Но сякаш за момента не е много, не са много на оферта. Да ги взимам. Някакви столови има. Маса за ядене? Да приемем, че ще ядат на тази малка масичка, а? Да приемем ли така, че ще ядат на тази малка масичка? Аз смятам, че ще е по-добре да приемем, че ще ядат на тази малка масичка. Да мръднем този диван малко така насам. Ето така. Тази малка масичка да мръднем ето по-насам. И тук ще сложим. Някакви такива лампи. Ето такива лампи. О! Това е идеално. Това е идеално за тук. Жестоко! Жестоко! Супер е! Супер! Тя ми трябва декорация някаква. Да речем... Е това цвете може би ето тук да дойде. Идеално! И още едно цвете, може би... само това ли са цветята? И това цвете ще дойде ето тук. Идеално! Перфектно! Перфектно е според мен. Тук може би отдолу да има някакво нещо. Верно, телевизора спрямо дивана малко накриво. Ма не е голям проблем според мен. Други... Може ли да има нещо така? Това е доста добро всъщност за кухня, само че дори на тази стена тя работа ги нямаше, на тази стена пак нямаше да мога ги сложи. Нито пак тук. Еми, мал шанс. Мал шанс. Има разни неща, които сякаш не са подредени. Или нямат свое местенце. Ето да могат да се сложат. Като слот, като... като филтри в менюто. Така че има Christmas. Има Survival. Оръжие има. Уоу, добре. Това е добро. Това е добро. Но няма ли някакво... Кажете го да е. Искам нещо, което да е... Нещо, което да е за обувки търси. Само че все влизам в картините и на някакви други неща. Електроника. Толкова ли съм кьоров, не мога да видя нещо, което ми трябва. Bedroom. Не ми трябва това. Декорация. Къде влизам? Chairs. Може би това. Това е много маничко ми се струва. Ето тук. Това е идеално, бе. Това е много добре. Така че това го махам. Това е много добре. Това е много добре тук, да сиди тук. Перфектно е. Само че имам един въпрос. Моля, ето така чака. Мога го променя цялото.
така ще сиди. Ето така ще си е. Ето така. Добре. Не знам какво би трябвало да това. Предполагам за ключове. Ха, не знам. Но мисля, че стои добре. Като цяло това нещо тук. И така. Няма някакви рафтове и работи, които да сложа. Предполагам. Така че. Там ти по-късно занимавам с тях. Нека някакви килими да намерим. Чакай сега къде са флор. Карпет, точно така. Ето ги и килимите. Нещо, което да е супер криспи такова, чисто, без някакви... Не. Това? Уй, какво това бе, брат? Ето това. Ето го. Ето е тук, искам да е. Ето е така, е тук. Е, така ще е супер. Жестоко. Е, тук може би някакво малко килимче. Да сложим. Само че, защо са толкова грозни всички? Защо са толкова грозни всички? Не знам. Може ли без килим? Ей! О, огромно бе. Добре. Без килим ще е тук. Тук нямам идея какво трябва да сложа. В смисъл, нямам никаква идея, ето тук в тази част какво бих искал да сложа. Тук в този ъгъл може да сложим някакво цвете. Декорация. Оп, и ето това. Жестоко. Ето така. Това е прибрано. Мисля, че е идеално. Това колко голямо? А, да, това е... Него сме го слагали вече. Търса някакво малко цветенце има ли? Ето товачка. Е, не е много малко. Никак даже. Не. Ето това. Ще взема още едно такова. Ще го сложа ето тук. И още едно такова. Да сложим. Ето тук. Това е малко по-красиво и на прозорците. Да. Добре. Какво остана? Лампите. Декорация. Лампи. И може би, не знам какви. Тези ми изглеждат добре. Така по дължина. Някак си ме... не знам. О, такива лунички. Всъщност лунички не е зле да има. Ето така. Колко лунички да сложа. И... Не. Те са лунички. Отвратително изглеждат така луничките. Не знам точно как искам да ги подредя. Наистина не знам. Тази стая не е за нищо друго, освен за това. Това е по-прибрано такова. Виж, че изглежда не чак толкова зле. Сякаш е добре до някаква степен. Подър. Един кош. Не е лошо да има. То е много голям кош, бе, батко. Много голям кош. Къде го сторим този кош? Е, тука. Нямам никаква идея къде да го сложим този кош. Може би да сложим и... О! А това не е... Това не е за... Kitchen. А, добре. Това е за кухня. Ей, батко. Това е идеално, бе. Може го сложим е така по-надолу. Добре. Тогава имам една идея. Е това, ще ги мръднем още малко е така надолу. И тези
Това също е така. И след това ще вземем това и се надяваме да можем да го сложим. Да, можем. Ето така. Наравно горе-долу с прозорец. Мисля, че така е добре. Добре. Сякаш. Сякаш е добре. Може да има нещо, което... О! Термохигрометър. Нямам идея какво е това. Нямам идея какво е това. Можем да го сложим е тук. Нямам никаква идея какво е това. Какво ми остана? Какво ми остана? Това какво е? Добре. Да речем. Ето тези. Може ли да ги сложа тук? Или тук горе? Или тук горе? Не. Добре. Добре. Толкова ли са големи тези? Моля да сложа нещо на тези рафтове там горе. Или не? Това Уелком, има ли място за него тук? Има. Ето го. Малко накриво. Да го изправим. Ето, жестоко. Ай, мисля, че тази стая вече е готова. Тук нямам никаква идея какво да сложа в това малко пространство, така че ще го става така. И тази стая, мисля, че вече дори пренатруфена с разни нещица. Ей, приятелчета, кажете си мнението долу в коментарите. И смятам това да е от днешният клип. Следващото видео ще продължим с тези две стаи. Из банята дори. Продължим с нея. И отвънка ще направим следващото видео и къщата ще измажем по някакъв начин. Давайте, предлагайте пример. Предлагайте цветове. Какъв цвят да е отвън къщата. Скъпи приятелчета, благодаря, че гледахте днешното видео. Не забравяйте да ползвате промокод ПАКТА за 3% намаление в ArtisBG. И когато пазарувате от линка в описанието, подкрепите изключително на мен канал. Скъпи приятелчета, благодаря, че гледахте днешното видео. Кажете си мнението за къщичката, за тази стаечка, как я направихме. И като отворя вратата към другата стая, се едно влизаш в друг свят. Смисъл, някаква яма такава. Уа. Окей, скъпи приятелчета. Благодаря, че гледахте днешното видео. И до скоро. Чао.